вижте как пасат малките как блъзат малките прасенца. Големи сладури са. Вижте, ето там идва едно бебенце. Бомбони. Ето я и майката. А ето там е бащата. Мале, тук става голяма семейна среща. Вижте ги. Как си смучкат. Ето и отгоре. Гледайте малките какви са бомбони. Само да ви кажа, че те са. Пупинца са, вижте ги. А ето тук има още двечки, трички, четирки. Бебета, едното се прозява. Другото целува майка си. И това е бащата. Ето там една моя приятелка го чеше по газа. Ето вижте. Вижте е по-голяма. Една негова приятелка. Това е един въж, здравейте, нещо сме в... Ето го как е гурчо. За опасно, ние сме в Балкана. Може да имаш крем с... Хора, вижте сега да допътуваме до центъра на бебетата. Най-малките. Муцинка. Това се е родил. Това е Гунчо, това е Тунчо, това е Мунчо и това е Свинчо. Това се е родило най-малко, тъй като виждате муцуното му. Това тук се е родило. Ето как ближе. Ето там са малките, които се хранват. И как майката ги гони. Вижте малко да яде пръчката. Много е сладко и мисля, че това ще стане една чудесна храна. Която после ще изядем. Точно така, това момент, ето това тук е колкото ръката. Да. Или поне точно беше. А пък ето това тук дръбус. Това дръбус е, че тук само тъпче. Тъпче пръчки. Той е бомбонче. Вижте, това големият го стори. Това? Сериозно? Да, сериозно, това го стори големия. Мале, предаваме на живо в момента от центъра за прасетата. Може да чешете и малките и големите прасета с пръчка. Големият тежи 300 кила, даже 400. 5000 кила, да бъдем точни. 400 Сега ще вземем интервю от него, тъй като виждам това му зъбите. Вижте му зъбите! Мале, това чудо е огромно! Много е красив. Има също има и много въшки. А оглото му е много по-голямо. Сега ще направим една кратка пауза, за да отидем до храната. Ето ни пак, тук е храната, която те ядат всекидневно. Чешем ги с пръчки всекидневно. Ани, покажи, моля. Така, те се наслаждават и те така са на спа. Точно така, едно животно трябва да се удра. Ето вижте как се. Но не ги ръчкайте, защото вижте какви бели правят. Мале, ето. И сега ексклюзивно интервю от майката на прасенцата, която трябва да отглежда толкова много малки, а сега е задължена и да се храни. Ето ги малките, които също ядат при нея, наредени в кръгче, които тя пази като живота си. Ако пипнеш някоя малко, тя агресивно ще ти отвърне. По принцип, те са спокойни. Но много се нервират, особено бащата. Особено наистина бащата, защото ето сега ще ви покажем кадър, който той е счупил. Това е една от причините, която е направил бащата. Ето как е изкривил всичко. Ако това се... Ето го и това. Ето го там бащата. Майката с малките, които се опитват да бозат. Но тя не иска. Това ли е майката? Ага. И сега ще направим пак една паузичка, докато измислим нещо. Сега ще вземем едно ексклюзивно интервю от дребосъка Пупо. Той е най-сладкия и най-малък. Най-кротък Ето и най-сладък. И най-бомбонестия, най-светличкия. Докато вижте другите как тичат и се разбутават, а вижте той колко е сладък и нежен. Да, ето го, Пупинка. Ето го най-малкото маниче, как бяга само, горкия от страх. Ето ги.
Ето тук продължаваме тяхния хабитат. Жали, може ли сега? Ето сега за малко ще използваме ексклюзивно интервю. Малките, вижте ги. Тези дребосъци. Попчо, Допчо, Мопчо, Шопчо И Гъсчо. и Гъщо. Може ли Сега ще предам камерата на една моя приятелка, която в същото време ще ми асистира. Ани, ако обичаш ме снимай. Ето така ме снимай. Тук ми закриваш камерата. Така. Ето ме сега и мен. Аз, вашия гид. Ето сега, това са нашите мънички прасенца. Ето ги, толкова са сладки. Непрекъснато ядат. Виждате ги, те са под Закрила на света. закрила на света, тъй като ако... С застрашен вид. Защото застрашените видове може да виждате, че са прасетата, тъй като големият, ако се разлюсти, Може да стане страшно, а ето сега се преместихме на място, където големия припадна от приятното чесане на нашия екскурзовод. Вижте го направо, какво блаженство изпитва той. Вижте какъв сланинест корем има. Може ли сега? Сега пак ще предам камерката за малко. Да, там е женско. Това е мъжко. Мъжко! А сега това е нашият асистент, който в момента ще ни асистира и ще ни каже защо са застрашени видовете. Ето го, може да го видите отблизо. Добре, сега започваме с майката. Ние сме тези животни са под закрила, защото когато малките са застрашени, много хора ги ловят и те, горкичките, не успяват да оцеляват дълго време. Значи, вие сте закрилник на животните, тъй като много от животните не могат да спрат, за да направят това, което те искат. Пък ако вие не знаете, аз знам, че ако един тигър избяга от закрилата под червената книга, това ще бъде човекоядец. Затова трябва да бъдете по-сериозни с животните. Наистина, не ги убивайте. Те са като хората. Те също са живи същества. Никога не трябва да ги изоставяме, нито пък да ги дразним, нито да им досаждаме. Ето сега ще предадем камерата на нашата приятелка Ели, която ще държи, докато аз и Ани снимам. Докато аз и Ани правим интервюто. Здравей, Ани, здравей, Жорко. Здравейте. Здравейте, приятно ми е. Ето нашите прасета, които са под най-голямата закрила. Те се чувстват добре тук, храним ги редовно. Пък и малките, малките започнаха да прояждат много повече, откакто бяха сложени предишните клубове. Също така можем да кажем, че има и заглавия, тъй като онези прасета там долу са пуснати на нея и свинята, където лежи, припаднал. Добре, сега ще се пренесем в нашия щаб. Ето сега пътя до нашия щаб, който е съвсем близо до животните. Има лекичка, има щаб, има и водопад, който се знам. Прасетата са изключително водоснабдени и в същото време те са и добре нахранени. Никога не се е случвало нашите прасета да остават гладни. Ето това е нашия нов щаб, който наскоро беше завършен. И както виждате, още е в малък ремонт. Може ли сега? Сега ще чуем Анна Игнатова, която ще ни придаде точно на живо. Снимай ме. Аз. Сега ме снимай за малко. Добре, снимай ме. Чакай. Ето ме сега. Това е нашия щаб. Тук е навесът. Снимай навесът, Ани. Ако видиш, имаме си кора за буклук. Ела, Ани, последвайте ме. Тук е горящата пещ. Виждате? Нашия огън или нашата пещ, на която можем да печем най-различни неща, като пилета, месо. може и оня там, където стои, и може би вече виждате Васил Спасов.
Васил Спасов Шумов е нашия основател, който е наш приятел и ловец. Както виждате, ето тук си имаме и една чешмичка, а също Мирна прахътно. Да бъде жив и здрав и да има много свежи моменти. Сега аз ще започна да... Сега аз ще кажа кои са най-важните части и поне ще направя интервю. Ще започна от подхода. Добре. Ела. Идваме задължително. Това отива в YouTube. Също казваме да се абонирате за нашия канал. Тъй като ще видите още много развеселения. Обърни камерата, моля. Това е щабът, за който ние говорим. Е нашата специална градина, която сеем домати, но сега принципно още не е времето. Защото има ремонт и всичко се изхвърля по тези земи. Имаме също и нашите кучета, които охраняват всекидневно нашите прасета или така наречените защитени видове. И сега ще предадем на Ани Щерева, тъй като Ани Щерева ще направи интервю заедно с Георги Спасов Ненков и той ще направи необходимото. Аз ще му задавам въпроси. Харесва ли ви нависа, господин Ненков? Разбира се, това е едно уникално място. И сега е време за нашия край на интервюто. Но ще ни ви... Сега е край на нашето... Но ще ни видите по пътя и ще се срещнем. Най-вероятно довиждане! Абонирайте се за канала, не давайте повече коментари, лайкове и всичко! Goodbye! Заповядайте пак в нашия сайт за защитенивидове.com. И нека, ако съберем 1000 лайка на това видео, ще направим пеещо предизвикателство заедно с животните. И блокбъстър също на нашия нов филм, който ще се появи след известно време. Довиждане и любов от всички! Не забравяйте да храните животните и да им придавате дълбочина. И обич! Чао! И да се абонирате за канала!